Сега, уважаеми зрители, преминавам към една тема, която може би се пропуска като цяло в мейнстрима, но е важна. Отношенията между Франция и Турция. Знаем за изострените отношения между Турция и Гърция заради съдбата на храма Света София в Истанбул, заради добивите на ресурси в източното Средиземноморие. Заради източното Средиземноморие има конфликт между Франция и Турция. За него ще ни разкаже Любомир Желев, балкански анализатор. Добър ден! Господин Николов. Господин Желев, какво се случва? Оказва се, че нещата се изострят между двете страни. Те имаха нещо като военен сблъсък в Средиземноморието. Франция се оттегли от операцията там, докато Турция не се осъзнае едва ли. Преразказвам грубо. Чуваме ли се? Да, чувам. Сега ви чувам. На 10 юни имаше тежък военен инцидент в акваторията на Либия, в Централното Средиземноморие, по време на участието на Франция в мисията на НАТО Sea Guardian. Радарите на турски военен кораб засветиха, или както се казва, заключиха френската фрегата Курбе, което е предпоследна фаза преди изстрелване на крилата ракета кораб-кораб. Между прочим, едни от най-добрите ракети от този вид в близкото минало бяха френските Мистрал. Ако помните, когато беше кризата по Фолклендските острови 82-а година, с такава ракета аржентинските кораби поразиха английски есминец и го потопиха. Продължавам нататък. Флоранс Парли, министърката на отбраната на Франция, на 18 юни, т.е. само една седмица след инцидента, връчи официално писмо на Йенс Столтенберг и на страните от НАТО с искане да бъде разследвана дейността на турските кораби, които реагираха по този начин при опита на френската фрегата Курбе да спре изключилия всичките си кодови транспондери и не отговарящ на призивите да спре товарен кораб Чиркин, който пътуваше с забранено от ембаргото на ОНЕ снаряжение за режима в Триполи. Тогава се случи този инцидент и вече по-новите неща. Франция беше силно възмутена от, цитирам, проявената незаинтересованост на ръководните органи на НАТО във връзка с оплакването, писменото оплакване на Франция, и заяви, че напуска, прекратява своето участие в тази мисия на НАТО в Централното Средиземноморие. Само преди една седмица, на 29-ти в понеделник, френският президент Макрон беше гост на Ангела Меркел и по време на общата пресконференция, това посещение е много важно, защото знаете, от 1 юли Германия пое временното председателство на Европейския съюз. Макрон заяви следното, което в България никой не го цитира. Какво каза Макрон на пресконференцията в Германия с Меркел? Намираме се в момент, когато трябва на всяка цена да си дадем сметка за турската политика в Либия, която е напълно неприемлива за нас. Със своите действия там, казва Макрон, със своето пряко участие в конфликта, Турция поема историческа и, чуйте добре, престъпна, криминална отговорност като държава, която при това претендира, че е част от НАТО. Да, продължавам. Първият външен чуждестранен агресор с пряка намеса в гражданската война в Либия, това е Турция, ръководена от Реджеп Тайип Ердоган, казва Макрон.
Турция не изпълнява нито един от своите ангажименти, поети на конференцията за Либия, която се състоя в Берлин на 19 януари. Анкара нарушава въоръженото ембарго на ООН, укрепва непрекъснато своето военно присъствие в Либия и прехвърля, подчертавам, актуално във връзка с нашата история с бургаското момче джихадиста и прехвърля в голямо количество масирано сирийски джихадисти, които активно воюват на страната на Триполи. Добре. Отговор. Първо външния министър Чавушоу, след това и други. А да, виждам тук един репортаж от преди много години, който сме правили с госпожа Салватьорова. Добре, за да не се отклоняваме. Какъв е отговорът на Турция на тези сериозни... Отговорът Чавушоу каза, че Макрон, който управлява или дава вид, че управлява Франция, има празноти в мозъчната си дейност. Има един израз «Дюнещото умаса», това е слънчево затъмнение, той го използва за разсъдъка на Макрон, че имал петна и пропуски в мозъчната си дейност. Да, т.е. съжата вече преминават и към груби обиди и сериозни обвинения. Да, престъпна политика... Изискан да. Дипломатически тон, от който трябва да се учим, нали? А нас ни критикуват, че някой път сме били прекалено остри. Добре, интересно, че в Либия, сега само да обясним и на хората, които не следят толкова ситуацията, Турция подкрепя признатото от ООН правителство там. Сега ще ви кажа защо е признато и как е признато. Добре, Сухейра, само да обаче Франция... На 17 декември 2015 година в марокканския град Сухейра беше сключено въпросното споразумение за мирно уреждане на племенните вражди и така нататък. Беше създаден и международно признат, подчертавам, не само правителството в Триполи, но и парламента на представителите, който заседава в Тобрук. И това правителство, което в момента управлява на мисълманския брат Сарач в Триполи, няма вот на доверие от този парламент. Така, противниците на това правителство, подкрепено от ООН и Турция, са Русия, Египет, Обединени арабски емирства, но Франция е подозирана, че въпреки, че твърди, че е неутрална в този конфликт, все пак е на страната на Хафтар и на подкрепени от Русия и Египет. Точно така. Сега, онзи ден в Сената, Комисията по външна политика и отбрана на Френския Сенат към Националното събрание, беше гост поканен турския посланник Исмаил Хака Муса, който не знае да му каже, че допреди няколко години въпросният посланник беше заместник генерален директор на турското външно разузнаване. Говори перфектен френски език. Той там трябваше обясни позицията на Турция по конфликта в Средиземно море. На екраните на сенаторите имаше кадри от записите. Той отговори на въпроси на френските сенатори, като заяви, че френската фрегата е извършила недопустимо опасни маневри в близост до съпровождащите товарния кораб Чиркин, турски кораби, и че неговата скорост е била над 20 мили в час. Така, само понеже ни остава минутка до края, малко по-накратко, господин Желев. Не ви чувам. Тъй като ни остава по-малко от минутка до края на тази част, само по-накратко по казуса. Ами най-интересното, което най-новото, че Ле Дриан, френския министър на външните работи, изпрати писмо до Германия като председател и до постоянните представители на страните от Европейския съюз в Брюксел с искане, и това искане беше прието, на 13 юли ще се проведе извънредно заседание на външните министри на страните от Европейския съюз, което ще бъде посветено изцяло на политиката на Турция в Либия и Средиземно море. И още един момент. Да. Утре понеделник Жозеп Борел, върховният представител на Европейския съюз за външна политика, е на посещение в Турция в опит да смекчи
тези напрежения в НАТО и в Европейския съюз. Благодаря ви, господин Желев. Всички тези неща, уважаемите зрители на телевизия СКАТ, ще ги видят в новините. Знаете, че следим темата.